Поста хора, аз съм Макс, вие гледате Max on Cam. Зад камерата е Ади, аз съм пред камерата и днешното видео ще правим от левел 1 до левел 8, като двамата с него ще се редуваме. Това е моето колело и това е неговото колело. Лайте Капра и CrossFusion. Така че това е левел 1 от видове скоци и такива неща за дропване. И те, нека да почнем, слагаме каската и левел 1. Това е левел 2 и пак сега зад камерата е Макси и сега ще видите как ще го сложим. Айде да почвам. Сега е време за левел 3. Левел 4, Ади го изпълнява, давай. Скача е това. Давай. Браво. И правим левел 6, именно Ади. Давай, Ади. Левел 6, ето го. Дръпни хубаво. Браво, бе. 7 левел. Левел 8, почваме. Дай. Браво, бе. Там имаме още една камера, тъй че сега ще видите кадрите от нея. И хоп! Левел 8, почваме. Там имаме още една камера, тъй че сега ще видите кадрите от нея. И хоп! Бонус левел.